Здравейте на всички! Ето имаме мен с рецептата за световно известният и легендарен чизкейк, а именно Сан Себастиан. Направих го за първи път и мога да ви кажа, че приготовлението му не е така сложно, както изглежда. Тайната се крие в правилното печене. И хайде към рецептата! Los Kids! Аз използвах форма за печене, която регулирах на 20 см. И първо намазнявам малко, за да може да се залепи хубаво хартията за печене. Така, и оставим на страна. Сега се захващаме с приготовлението. 4 опаковки Филаделфия или 800 грама крема сирене. И тук е момента да спомена, че всичките продукти, които съм използвала, ще намерите под видеото в описанието. След това добавяме захар и разбиваме с миксера. След като разбъркахме хубаво захарта с крема сиренето, добавяме 4 яйца, но не наведнъж, а едно по едно, и продължаваме да бъркаме с миксера. И това е последното яйце. След това добавяме една супена лъжица лимонов сок. И тук е времето да добавите течната сметана, която е 300 мл. Аз просто забравих да включа камерата и затова не се вижда как съм добавила сметаната. Най-накрая вече добавяме нишестето и ванилията и разбърквам отново с миксера. Доста водниста ми е вече сместа, както забелязвате. Присипваме си вече сместа във формата за печене, която приготвихме. И фурната съм включила на 200 градуса да загрее предварително. Сега внимателно потупвам един път, два пъти и пращам във фурната. Аз пекох на 220 градуса долен и горен рилтан и след 30 минути бях настроила вече таймера. Изкарвам внимателно, за да видим, трябва да се клатушка, така да се каже, по средата. Искам да ви покажа. Ето така трябва да е идеално. Значи вече може да изключа фурната и оставам за 1 час така отворена фурната. И вече след 5 часа напълно изтинал, нашият Сан Себастиан е готов за сервиране. Сега първо отстраняваме внимателно хартията, доколкото можем, разбира се. И преминаваме към моята любима част. Сервирането, разбира се. Много лесно се реже, искам да ви кажа. Сега нямам търпение и да опитам. Взимаме първото парченце. Погледнете. Красота, бе, красота. Гарнираме с нашия шоколадов сос и вече е готов за консумация. Искам да ви кажа, че вкусът е просто страхотен. Комбинация от леко киселият чизкейк и шоколадовият сос са страхотни. Всеки път ти си иска още една и още една лъжичка. Не е нужно, хора, да ходите до Истанбул, до главата Кьопресу. Направете този страхотен чизкейк Сан Себастиан у дома. Притворете очи и си представете, че сте там. Айде, до скоро!